момичета, те ги изяждат и няма как. Някой ще е такова смях. Ерик, как се отнасяте към тези служители, които обясняват, че вашата връзка е пиар? Да ти кажа честно, аз очаквам даже да започнете с този въпрос, защото обичам да следя коментарите, не само за песните и за клиповете ми, които непрекъснато се спират от интернет и къде ли не. Знаеш, аз в началото много се притеснявах и много се дразнах, защото имам семейство, имам приятели, които ме познават и малко или много това можеше да повлияе на тяхното мнение за мен. Но сега като че ли вече приемам нещата с едно такова, по-скоро ми е забавно. И даже имало моменти, в които си публикувам на сцената на Фейсбук и някой коментар. Нали, помогна, защото да ми каже, че има предположения, който пише и така нататък. Защото ако отвориш интернет и да провериш въобще за нас изпълнителите, няма да видиш, да видиш два-три хубави коментара. Всичко друго ще бъде... Ама те не е само за вас, искам да ви кажа. Не, това имам предвид. Те примерно казват, той за мен, той е гей, прави си пиар.